Ето така се съхранява архива. След като онзи ден беше прокаран един тир огромен с зелено ремарке да се товари архива, в момента архива е по този начин. Всеки може да си вземе папка, да я хвърли тук и по този начин да се унищожат документите. Ето. Видяхте как се съхранява архив на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Още един път отварям вратата. Ето го архива.